Отново е време за обяд и тъй като времето ми е много ограничено, това, което ще приготвя е тортила питка с крема сирене, шунка и кашкавал. Намазваме с крема сирене с натурален вкус и идва ред на пълнежа, който в случая ще бъде нарязан на ситно кашкавал и шунка, като можем да добавим и сварени яйца или котич, каквото решите и каквото ви допада като вкус. След като добавим малко подправки, като чубрица или риган, е време да сгънем тортилата и я поставяме в тостер, за да се запече за около 5 минутки без мазнина. Идва ред на гарнитурата, като тя в случая ще бъде пресен домат и малко червен боб. Това е един от любимите ми варианти за хапване и определено е част от моята програма, като разбира се експериментирам с това с какво точно да направя тортилата, така че пробвайте и вие.